Благодаря за приятните думи. Уважаеми професор Момеков, уважаеми колеги, гости, приятели, за мен е изключително чест и радост да ви приветствам с добре дошли на откриването на 9-я конгрес по фармация с международно участие, форум, който се утвърди в годините като значимо събитие в научния и професионалния календар на българската и международната фармацевтична общност. Под вдъхновяващото мото Pharmaceutical Science или Pharmaceutic AI Science Revolution, тази година Конгресът насочва вниманието към интеграция на науката, иновациите, технологиите и хуманността. 4 стълба, върху които трябва да се гради и се гради бъдещето на фармацията. Динамичната епоха на изкуствения интелект, именно научния обмен, критичното мислене и професионалната етика ще определят посоката на развитие на фармацевтичната наука и фармацевтичната индустрия. Днешното научно събитие, което се провежда под патронажа на ректора на Медицинския университет София, отговаря на реалността и динамиката на развитие на съвременното общество. То отразява адекватно днешната безпрецедентна революция, свързана с фармацевтичната наука в светлината на новите предизвикателства и възможности, както много точно бе анонсирана тематиката в началото на форума. Използвам случая да благодаря искрено на Българското научно дружество по фармация, институция с богата история и безспорен принос за развитието на фармацевтичната наука в България. Вашата всеотдайна работа, научна активност и постоянност вдъхновяват поколения фармацевти, преподаватели и учени. Не мога да не спомена, че принос за това, особено в последните години, е един учен, който много умело свързва науката с суровата реалност, с пиперливия, но справедлив език. Отскоро декан на фармацевтичен факултет, а именно член-кореспондент професор доктор Георги Момеков. Убеден съм, че факултетът ще затвърди своите позиции именно под негово ръководство, като се превърне в основен център на фармацевтичната мисъл и иновации не само в България, но и на международната сцена. Именно за това благодаря на професор Момеков за своята ангажираност, всеотдайност и начина, по който той умело съумява да продължава традицията на академичното и научното лидерство, което е характерно за целия наш университет. Щастлив съм, че в програмата на този форум са включени доклади и научни съобщения от работните групи по стратегическата научно-изследователска иновативна програма, иновационна програма, за развитие на университета, която реализираме последните няколко години чрез Националния план за възстановяване и устойчивост, благодарение на съвместните действия и дейността, разбира се, на звеното изследователски университет. Това е още една щриха в илюстрацията за водещите позиции на нашата алма матер в областта на науката. Уважаеми колеги, нека този конгрес бъде поле на споделени знания за създаване на нови партньорства и вдъхновение към все по-смели професионални постижения. Вярвам, че именно на такива научни форуми се създават условия за обмен на идеи, за изграждане на партньорства и за стимулиране на изследователите към постоянно творчество и професионално развитие. Разбира се, бързото развитие днес е от ключово значение
за поставянето на медицинската наука в центъра не само на здравеопазването, но и като цялостна грижа за бъдещето на цялото човечество. От името на академичната общност на Медицински университет София, разбира се, лично и от мое име, ви пожелавам творческа работа, успех, вдъхновение за нови партньорства, нови идеи и нови постижения. Успех още веднъж!